Та, няма по-добро време от днес, националния празник на България, да си поговорим за българските анимации. Въпреки лимитираните възможности и сравнително малката професионална анимационна сфера, има много успешни български анимационни сериали и филми, направени от малки екипи, но достигнали до много хора. Предполагам, вече се усещате за част от тях. Втория ще ви разкажа за някои от българските анимации и за българския принос Cartoon Network и международната анимация като цяло. Пригответе си патриотичното настроение и нека да започваме. Здравейте! Аз съм българ! Няма как да не започна с българ. Това е една анимация на Неделчо Богданов, която предполагам вече познавате повече от добре. Особено ако сте били деца в периода 2010-2016. Въпреки че се опитват да го прокарат няколко телевизии, сериалът започва в интернет и се разказва за българ, който е нещо като модерен Байганио. И приятелите му, сред които Нуфри, Пешо Слепия, Аспарух, знаете ги, бандата. Една голяма част от епизодите иронизират други сериали или реалити предавания от България и света, както и различни релевантни по това време трендове. По някое време Неделчо започна да експериментира повече, като вместо просто пародии и кратки комедийни епизоди с семпли сюжети, започна и мини сериала от няколко епизода българ «Приключения в космоса», в който героите отиват на... Приключения в космоса. Имаше и много гости герои или озвучители в анимацията, сред които Ники Кънчев и Ицо Хазарта. Не мога да не спомена и българ филмът, който беше първият български анимационен филм в кината и беше изключително добре направен и успешен, събирайки над 250 000 лева приходи от бокс офиса. Аз съм го гледал около 5-6 пъти. После имаше и втори филм, който реално е просто компилация от космическите епизоди, и лично според мен не беше чак толкова добър колкото първия, но хей, всеки си има мнение. Прави се и абсолютно всякакъв тип мърч. Имаше книги и игри, нормални книги, нормални игри и честно казано всичко беше готино. Нямаше един провал или недоразумение сред всички проекти свързани с българ, което е рядкост. Дори имаше и пицария българ и то с няколко ресторанта. Тези герои бяха станали съществена част от българската култура по това време, за което естествено не мога да не се радвам. Да, тази анимация може да иронизира българската действителност, но е по-добре да се смеем и забавляваме и на лошите части от всекидневието си, а не да показваме само красивите, не съм ли прав? Ева лаза на Неделчо Богданов и екипът му, отговорен за тази поредица, но всичко стига до своя край. И макар и България официално да не се води приключила, не е имало епизоди от години и може да се твърди, че никога повече няма да има. Последният епизод на сериала беше посредите на изгубената карта, който е една 10 минутна реклама на пицерията. Ама, хей, кой съм аз, че да съдя? През 2020-та българ направи своя телевизионен дебют по телевизия Българе, сегашната BG+, което е телевизия на някакъв фолклорен ансамбъл, но нали, пак беше нещо интересно да видиш българска анимация с български сюжети по българска телевизия. Сега Неделчо стана нещо като обществена фигура, след като участва в Игри на волята и в момента прави пародия на български реалитита, някакъв спонсориран крипто сериал, повече кетчи контент, което, признавам си, не ми е толкова интересно, но все пак поддържа българската анимация жива, да не мога да го критикувам. Вторият сериал, за който ще си говорим днес, е Златната ябълка. Това е продукция на студио Змей, българско анимационно студио, която се фокусира върху българския фолклор, традиции, вярвания и така нататък. И въпреки това успява да направи историята интересна, без клишета, поне от това, което сме виждали до сега. Тази анимация реално все още не е готова, събират се средства за направата й. През 2016-та правят нещо като късометражен филм, Легендата за първия кукер, който реално се развива в вселената на Златната ябълка. След това направиха и пилотен епизод, който се излучи по БНТ, но пандемията през 2020 афектира и тях и забавиха прогреса по сериала, или поне не го рекламира чак толкова много. Наскоро студио Змей подписаха партньорство за копродукция на анимацията с французите от Данделю, което им осигурява допълнително финансиране и сигурност. Френското студио също ще е отговорно за международното разпространение на Златната ябълка, за да може някоя македонска телевизия да купи правата и да направи македонски дублаж, който казва, че анимацията е за македонските обичаи и вярвания. Дано някой ден видим и целият сериал, защото от това, което съм виждал, мога да кажа, че всичко е на ниво. Музиката, рисунките, историята, велики. Аплодисменти за Змей. Те в момента работят по новия сериал на Cartoon Network Unicorn Warriors Eternal. Тъй че може да се каже, че тази анимация е първата българска CNCO продукция. Ама не баш, нали? Змей са много уважавани в международната анимационна сфера.
което още не мога да осъзная напълно, просто защото преди тях професионалната българска анимация беше само мит. Някои българи работят и по международни анимации, като например Росица Ликоманова, която е продуцент на Островът на летния лагер, и съпругът ти Бранислав Ликоманов, аниматор за множество сериали на Дисни. Да не забравяме, че и високо оценяваният филм на студио Гибли Only Yesterday използваше българска фолклорна музика за някои сцени. Най-добрите анимационни български филми, които съм гледал, са Пук, който е нещо като българско аниме, меко казано, който не ми хареса кой знае колко като история, но поне е анимиран добре, и разбира се късометражният за Сляпата Вайша, който беше номиниран за Оскар през 2017. Има много с какво да се гордеем. Българската анимационна сфера в момента е в разцвета си, та ако планирате да ставате аниматори, може би реализацията в България вече не е толкова невъзможна. Ако видеото ви е харесало, се абонирайте за канала и да, до скоро! Да, като за край на клипа искам да спомена няколко по-малки български анимации, които може би не сте чували досега, но си заслужава да гледате, като Нем на Зак, Легендите на новото време на Тони Ангелов и всички анимации на Боян Йорданов, сред които Приключенията на Кики и Best Friends I Guess. Ако нещо пропускам, напишете го в коментарите, ще се радвам да се запозная с още български анимации, така че моля ви, напишете ги в коментарите.